ще ви запознаем с един много интересен проект. Двама от моите гости, това са режисьорът Нено Маринов и продуцента Виктор Димчев, продуцент и режисьор на първото порода си, първия порода си всъщност видеокаталог, който е с цел промотиране на България като дестинация, да бъдем ние по-атрактивни, по-отворени за света. Това много интересен проект, който се казва "Това е България", това е неговото заглавие. Повече от две години е отнело на вас да го създадете, но първо, нека да започнем с самата идея. Откъде идва, откъде е инициативата? Идеята се натрупа с годините опит, които ние натрупахме, докато снимаме България. И видяхме как наши колеги се опитват да представят по света с разни рекламни клипове. Решихме да се опитаме да направим нещо по-добро, защото не ни хареса много. Самоинициатива ли е ваша? Самоинициатива, да. Изцяло без да е поръчано от министерство, да кажем, хората, които действително трябва да се заинтересуват от един такъв проект. Добре, а подкрепиха ли ви на по-късен етап? Подкрепиха ни категорично, макар и не така, както би трябвало, но в крайна сметка държавата не е длъжна да подкрепя всеки проект, който от някъде изникне. Това е една заблуда, която цари сред българските кинаджи. Срещнахме нужната подкрепа от държавата. Факт е това. И в момента се опитваме да разширим тази подкрепа, да се опитаме да предложим този продукт. Всъщност най-важното нещо, което държавата трябва да направи, е да разпространи правилно такъв вид продукти. Защото в момента България на практика няма нито един рекламен видеопродукт, който да отговаря на достоинствата, които самата страна има като дестинация. Да, какво е това, което ни липсва, че не сме толкова добре познати по света? Онзи ден, между другото, бяхме поканени двама гости, чужденци. Единият е от арабския свят, другият от Съединените щати. Те бяха толкова впечатлени от България. Те са тук по работа фактически, но доста време са изкарали, запознали се с хората, с възможностите на страната ни, имали са възможности да поразгледат. На въпроса ми бяхте ли чували за България преди това, те и двамата замлъкнаха. На какво се дължи това, че страната ни не е достатъчно добре позната, не се представя по начина, по който трябва да се случи? Може би това е една от правните точки. По начина. Точно това е проблема, че не се представя по начина, по който трябва да се представи. Значи, филмите, които правим, въпреки че продължаваме да ги наричаме, нали, поредицата каталог, все пак това е една документална поредица, която не носи открито рекламни послания, елате на най-чистите плажове с най-финия пясък и така нататък. Стимулира интереса от зрителя да научи повече. Хвърляме жокери на хората, показваме ги добре и те се заинтересуват и да дойдат да видят как стоят. Да, между другото, много клипове вървят в момента по международни канали, клипове, които са посветени на туризма, но в крайна сметка толкова са еднотипни кадрите и това, което се вижда, че трябва да изчакаш финала на този клип, за да видиш в крайна сметка коя е държавата. Да. Именно. Това сме се опитали всячески да го... Знаете за какво говоря, нали така? Да, разбира се. Проблема е на България, че тя работи с шаблони, които са изградени преди много години. Ако отворите един каталог на България, правен през 86-та година, примерно, рекламен каталог, и видите това, което е посочено в него, ще го видите същото в последните клипове, правени като рекламни клипове на България. Тоест ние акцентираме върху едни и същи продукти. Голяма част от туристите, които се интересуват и пътуват по такива малки и мистични, загадъчни дестинации, каквато е България, всъщност вече са дошли, видяли са тези неща, на тях те не са им интересни. Трябва да се създаде нов продукт и нов имидж. Да, какво променихте в подхода преди да пуснем трейлера към видеята? Те са 12 на брой, но какво променихте вие? Какво сменихте като подход? Опитахме се да представим България такава, каквато е, като се опрем на истинските факти, които я правят интересна и атрактивна, като зачекнем мистерии и загадки, които действително подлежат на доказване и са достатъчно интересни и важни, а не просто да посочим клиширано нещата, които сме свикнали да разпознаваме като най-български и най-ценни за туризма ни. Добре, аз предлагам сега да изгледаме трейлера, след което ще преминем в детайли вече около епизодите, върху какво сте акцентирали всеки един от тях и каква трябва да е крайната цел. Това, което и казахме, от тук нататък разпространението, като много важно целият този труд, който сте вложили през повечето време, да не отиде на вятър. Нека да видим трейлера към видеята. Те са 12. Това е България. Видеокаталог. Първия порудът си. Нека да видим. Има едно място на този свят, където пролетните мъгли обгръщат зелените върхове, а в долините под тях забравени крале почиват в вечните си покои. Място, където слънцето осветява чезнещите руини на погубени империи, а дивите гори още шепнат за стъпките на могъщи войни, крачили из тях.
Земя, в чието недра са скрити златни съкровища. Земя на магии, изоставени светилища, на пролетни цветя. На малки потоци, превърнали се в могъщи реки. Място събрало в едно свръхестествена симбиоза на драматизъм, красота и величие. Сред неизбродими планини, плодородни равнини и стръмни брегове, планински селца и градове. Място, което може да ви очарова или изненада, което да познавате и да откривате отново всеки ден, малко по малко. Това е България. Видяхте трейлера. Нека сега да преминем към реализацията на проекта. Имахте ли първоначална визия или по-късно се получиха тези 12 епизода? И бих искал така да запознаете зрителите по какъв начин сте разделили България, като сте я представили по този начин. Ами, в момента, в който аз се наех с тая нелека задача да сглобим една обща визия за България, Виктор и другите ни колеги вече бяха формирали така концепцията, концептуално как ще бъдат разделени филмите. Като повечето теми са очевидни, нали, антично средновековие, бит и култура, природа. Появиха се и някои последствия теми, като филм за виното на България, който направихме връзка с предишния ви гост. И за водите на България, които на пръв поглед бяха малко странни теми, но после мисля, че много добре се получиха филмите. Има ли смислово разделение на тези 12 епизода? Така, можем ли в най-общи линии да го кажем? Всеки един епизод е посветен на нещо. Избрали сме 12 теми, които обхващат цялата култура, история и развитие на България за последните много хиляди години. Целта ни беше да разделим темите не както е обикновено се представя България по маршрут или пък по периоди, а по-скоро да разпръснем темите в различните филми, за да могат, когато хората гледат един филм за средновековието на България, в него да открият парчета и елементи от други точки на интерес за България, за да могат да искат да научат евентуално повече за тях. Така преплетахме темите и във всяка една тема има различни нюанси от различни други теми. Как сме го направили, ще видите. Всъщност това е част от тайните, които сме забъркали в този странен. Къде можем да го видим? Аз малко ще кажа, но вярвам ли, че много често ви задават въпроса това в България ли, след като гледат вашия филм? Да. Ами, ако можем да отворим една малка тайна... Аз щях да кажа, че ние знаем много добре кои са нашите достоинства, с какво да се гордеем и с какво не, и трябва да го покажем на чужденците. Но явно и на българите трябва да покажем много неща. Българите не познават страната си, българите са свикнали да разпознават няколко обекта и това е всичко, което знаят реално. Този стар подход, за който говори. Това, което са видяли на снимка, това, което са виждали на картичка, това, което има в учебниците, в различните каталози, това е България за тях. България е много повече. По време на снимките какво се случи? Така, 2 години, много време ви е отнело, явно много обикаляния, много неща. Как подбрахте действително всичко, което да включите във филма си? Много трудно. Ние имаме над 150 пътувания, като всяко от тях е по 3-4 дни. Вие открихте ли нещо ново за себе си? Открили сме много неща, да. Ние, въпреки че обикаляме от 5-6 години и снимаме и сме били по какви не места, постоянно се натъкваме на нови и нови интересни местности, красиви. Толкова много, че даже в момента, в финалния етап на монтажа, си позволяваме да снимаме все още различни малки неща. Съвсем наскоро открихме една малка средновековна църква, която бяхме пропуснали. И вчера наш екип отиде да я заснеме. Между другото, църквата е на път да се разруши и да бъде похабена. Всъщност една от малкото, една от трите църкви, които са оригинални, автентични паметници на Търновската школа за иконописна школа, която през средновековието е така доминирала на Балканския полуостров, пък и в Европа като влияние и като начин на представяне. Докато гледаме кадри от вашия филм, означава ли това, което каза Виктор, че просто този проект не трябва да спира да се развива? Тези 12-13 епизода всъщност в момента, които сте създали, могат да са един чудесен старт, да има още епизоди. Има неща, които просто трябва да се показват и непрекъснато да се обновява този каталог. Това е идеята на каталозите по принцип. Хартиено издание, което сме свикнали да гледаме. Правилно се ориентирате. Имаме за, както мога да кажа, задача, защото това е и задача и цел. Да разширим каталога в последствие и да добавяме все повече и все повече нови видеа, които да представят различни парчета от България. А целта да го правим е не просто да произвеждаме безброй много филми, а да накараме българите да открият в тези филми нещо свое малко регионално, което си струва да запазят, да поддържат и по някакъв начин да възродят.
много от традициите и ритуалите, които сме заснели в възстановките и в епизодите, всъщност са изчезващи традиции. Нестинарите в Странджа правят поддържателно този древен ритуал, който Балкан Турист на времето е грабнал и унищожил, направил туристическа атракция. Той е един много мистичен и интересен танц и ритуал. Такива са кукерите, такива са мартеничките, ако щете. Лека по лека ние българите губим идентичността си като народ и загубим тези традиции, които през вековете нашите роднини са успели да запазят по някакъв начин. Ние, съвременните българи, в момента ги унищожаваме. На регионален принцип откривахте ли желание на местната власт, тъй като от тях зависи най-вече действително тези обичаи, български традиции да не изчезнат? Откривахте ли действително съдействие, желание от тяхна страна да подобрят състоянието на даден обект, който са снимали, или да запазят традициите, за които говорихме? Безусловно, местните власти са по-отговорни от националните власти. Те, може би, бидейки по-близо до проблемите, ги усещат по-ясно и се опитват да ги запазят повече. Честно казано, на местно ниво хората са по-отзивчиви отколкото национално и ми се струва, че това е пътя. Тях трябва да възродим. Не, но къде може да бъде открит филмът, тези 13 цери, които заснехте и сте приключили до този момент? Ми ще бъдат разпространени на DVD-та и на Blu-ray с по-високо качество дисковете. Могат ли от интернет да бъдат закупени? Вероятно ще има и такава опция. Да. Ще има и такава опция. Къде го виждате вие като реализация този проект, за да бъде той най-полезен? Тоест, как това видео вече да достигне и отвъд границите на България? Всички тези прекрасни кадри, които показахме, една част от тях, те са много малко на фона на това, което сте заснели и създали, но все пак как да достигне вече и до света, за да стигнем до крайният момент България да бъде толкова отворена и открита, толкова добре позната, че хората не да идват в една непозната страна, те трябва да искат да дойдат тук, за да видят това, което им е било показано. Искаме да докоснем първо сърцата на българите, които живеят в България, после да потърсим контакт с хората, които са българи или се разпознават като българи и живеят в чужбина. Много голяма част от тези хора никога не са виждали България. Между другото, даже така съвсем отгоре. И разбира се, ни интересуват хората, които се интересуват изобщо от България. Ще се опитаме да намерим всеки канал възможен, за да стигнем до всеки човек, който се интересува от България. Как ще го направим е въпрос, който ще си поставяме в края на годината, когато вече дискотите ще са напечатани и ще се разпространяват в разпространителската мрежа. Споменахте в началото, че това е една самоинициатива, която по-късно е била подкрепена. Може ли тук нататък вече да търсите пък съдействието? Имаме си Министерство на туризма. Нямаме си Министерство на туризма, имаме си ресорен министър, който отговаря за туризма. Оттам нататък вече това ви просто да има едно лавинообразно разпространение. Това е много важно за нас. Интересна истината, МИЕТ активно ни помогнаха за създаването на видеото. Много голяма част от обектите са подбрани благодарение на тях. На много места ни оказваха съдействие за достъп, така че в никакъв случай не можем да кажем, че до момента не са ни помагали, но очакваме активно държавата да се опита да разпространи един такъв красив и смислен продукт, какъвто е това е България, да го разпространи както намери за добре и да го показва там, където намери за добре. Водите ли вече преговори? Те самите наясно ли са, че каталогът е почти завършен? Да, разбира се. Съвсем малко време остава. Активно водим преговори с тях вече по телефона, откакто ги преместиха в Пловдив. И по интернет. Няма лошо. Разбира се. Надявам се, че тези 100 км няма 100 и колко са до Пловдив, няма да се окажат фаталния случай. Всичко под 300 км на ден не го броим изобщо за пътуване. Добре, какви са ви амбициите от тук нататък? Споменахте, че идеята е действително този каталог да се обновява. То може би е една малка тайна, но се опитаме да направим една по-голяма поредица след това. Не по-голяма, един филм, за който да представи Византийската империя тук по нашите земи, защото има малко разбрано схващане, че Византия е основно Гърция. А то не е точно така. Византийското наследство основно е България и в Турция. В началото на следващата година започваме да снимаме една поредица за Византия, която бихме искали да бъде първото документално копие, което представя една изчезнала империя, която в продължение на 1000 години е била нещо като Съединените американски щати в Европа. Тоест разглеждате България, както и Гърция, като наследници на Византийската империя, а не както до сега са били разбирани. В някакъв смисъл Византийската империя не е изчезнала все още. Като държавно формирование е изчезнало. Нейните традиции и смисъл, това, което те са опитвали да направят като вид имперска политика и като вид православна политика, до ден днешен съществува. Успявате ли да достигнете този ефект върху хората, които гледат филма, ако се върнем отново на него? Питам ви, защото със сигурност сте представили една голяма част от него на приятели, на близки,
на хора така в по-широко обкръжение. Този ефект, който сте го търсили в началото, това, което е липсало в този момент на видеята, които са създавани като рекламни за България, успявате ли да го постигне? Струва ми се, че да. На премиерата имаше няколко дечица, които гледаха филма за античността по българските земи. Тези деца до едно изгледаха всичките 30 минути без да мръднат изобщо, без да отлепят очи от екрана, което означава в някакъв смисъл, че сме ги докоснали. В един тежък филм, в който се казват имена като сложни тракийски имена, римски имена, неща, които показват се предимно някакви камъни за тях, които нищо не значат. И пак задържахме интереса на зрителите. Тоест предполагаме, че сме си свършили работата като хора. Виждате ли го тогава този филм в образованието? Примерно на деца. Разбира се. Не в само, различна виждаме, възраст. Филмите са да създадени. Бъде заложен. Има класна част, не ръководител, част по история и така нататък. Да, разбира се. Филмите са създадени така и в концепцията сме заложили, че ще направим една детска версия, която е адаптирана за деца между 8 и 12 години, в която, разбира се, историческите факти ще бъдат леко редуцирани, езика ще бъде облегчен за децата. И се надяваме тези филми да могат да бъдат използвани като допълнително средство за придобиване на още информация от страна на децата. Най-вече за събуждане на интерес, защото това са едни такива сухи теми. Децата много от история не се интересуват. Да, едно е да го четеш и да видиш няколко снимки. Да, друго е по съвсем интерактивен начин, много по-различно подходено да ти го представят. Тоест имате и доста междуто мащабна може да бъде тази идея. Една хубава идея в самото начало, разпространена в толкова много различни сфери на живота. Добре, аз много ви благодаря за това гостуване. Надявам се, че така, целите, които сте си поставили на първо място до този момент, този филм да бъде разпространен, да достигне повече хора, ще се оправдаят. Оттам нататък вече само единствено ползи може да носи то, както за България, така и за хората, които посещават България, да стане тя по-позната за останалия свят. Идвайки тук, те просто да знаят каква велика държава е имало, чисто от исторически план погледнато и нещата, които сте включили във филма. Много ви благодаря. Аз се надявам съвсем скоро да можем да ви поканим отново с следващи серии, които сте подготвили. За сега 13 са приключени. Единият 13 епизод е като сбор от всичко останало, всичко, което сте създали от този момент. Точно. Добре, благодаря. Да се надяваме, че разпространението ще се осъществи на първо място. Хубаво е, че институциите ви се действат. Благодаря.